Здравейте, аз съм Кристиан, а вие с Нецензурно. В днешния епизод ще реагираме на новата песен на Лорена, която се казва Черна орхидея. И лично на мен ми е много интересно да я чуя тази песен, защото наистина не знам какво да очаквам. Не знам дали да очаквам някое бързо клубно парче или някаква по-скоро след мръсен топ, нещо по-така забавено. След като видях вчера тизъра, очакванията ми, поне за видеото, са много високи, защото вчера тизъра беше брутален, който Лорена пусна. Да, имаше малко объркване, пак вчера написаха, че днес трябва да излезе, обаче изтриха това от описанието, написаха, че ще излезе скоро и днес обявиха, че ще излезе днес. Да, знам колко е объркващо, но важното е, че все пак песента е факт днес и че мина само един ден, а не една година. Това обяснявах днес в Инстаграм, че Лорена е може би единствената, да не кажа единствената, една от малкото изпълнителки, които като каже скоро е скоро, в рамките на седмица, седмица и малко. И това е вече в продължение на 5 години, за което Лорена, браво моето момиче. Добре, без повече да говорим, нека преминаваме към реакцията на новата песен на Лорена, Черна орхидея, защото наистина ми е много интересно да видя Лорена какво е направила и нека заедно я видим, чуем и коментираме. Помня как дойде, миришеше на нея с тежкия парфюм на черна орхидея. Целувала те с малиново червило, за да разбера с нея колко мило. Питаш ли се днес, защо си пак сама? Самата дума целувала я чувам много странно. Малко псувала или цувала, но не и целувала. Но важно, че разбрахме, че е тази дума, че е целувала с малиново червило. Много интересен текст за сега. Да, добре, да продължаваме. Защо след всеки секс се връща от дома? Разбираш, че си блян за неговото тяло. Когато е пиян, за те се сеща само. Свиртука или мелодията, или не знам как се нарича самата музика. Мисля, че ще бъде много подходящо да закупят от нас тази песен турците и да я сложат в някои от техните филми, защото много така ми звучи като за турски филм тази песен, но пък много тежка песен с много гадно и тежко послание. Наистина това е пак много малко, главно жени, могат да се докоснат до такава степен до тази песен и според мен, не знам, определено си е много тежко, като много смисъл има в текста, много смисъл има в това, което Лорена пее. На почти всяка жена и се изневерява в днешно време или на всяка жена, или всяка жена изневерява в днешно време на мъжа си. Общо взето, Лорена избрала и екипа и се избрали много така актуална, но едновременно с това малко болезнена тема. Градили планове за две деца без име, за теб е само гост, ще чуваш, забрави ме. Животът е проклет и винаги пресмята, ще дойде твоя. И то си празник няма да е.
тази визия, с която Лорена е легнала сама и е цялата намазана с нещо да блести, това е невероятно. Да подчертаваме какво тяло има тая жена. Невероятно изглежда. Много, много интересно видео, между другото. Да, ето отново видео, което е снимано в студио на бял и черен фон, но по такъв начин направено и по такъв начин измислено, че задържа ти вниманието и ти е интересно да го гледаш. Показват се много интересни неща, части от тялото на Лорена, нали, така леко е загатнато, не е нещо порнографско или нещо прекалено пошло. Много добре и много премерено. Песента, припева точно, малко ми напомня, и затова ми харесва, малко ми напомня на песен тип Боже, прости на Галена и Фики, защото припева, дори че това е балада, самия припев не е толкова бавен и тежък. Да, текстът наистина е много гаден, но самия ритъм на песента е такъв, който, нали, може да стоиш да си нали, в ритъма нещо, да си денсиш, да си пееш, нали, не е да избухваш нещо, някаква дива ненормалщина, но пак ми харесва колко е такава умерена балада, не е от една и тъжните една и като музика, макар че пък имаме тази музика, която ви казах за турския сериал. Общо взето това е песен от всичко по малко, което е идеално за мен. Добре, изгледахме видеото, чухме песента, сега знаете за какво време, за обобщение. Накрая на реакцията се разсмях, защото съм убеден, че това в края, което го изпя вокала, това беше Даяна Сенов. И просто много бих се радвал, ако повече изпълнители го оставят той да им пее вокалите, защото звучи много добре. Нали, аз не съм изненадан, де. Но много ми харесва как го е изпял, но Даяна е друга тема, в момента не говорим за него, говорим за Лорена. Сега, видеото ми допадна много и наистина много ми хареса, въпреки че е снимано в студио на два фона, това няма абсолютно никакво значение. Видеото е направено така, че да ти пренесе емоцията, която иска да ти пренесе самия изпълнител и чрез текста. Защото ако имаше прекалено много неща според мен натрупани, примерно да е с някакви страшни локации, невероятни сетове и така нататък, щеше това да отклони вниманието от песента, докато това видео е супер премерено, пак не е изобщо нещо компромисно за Лорена, но пак те оставя да се съсредоточиш върху самата песен. Сега за песента. Както ви казах още преди малко, песента за мен е от всичко по малко. Има малко бавно от тия най-тежките балади, има припева ми е умерен тип Боже прости, където може дори да си тактуваш и да си пееш, ако някъде я чуеш, не да се забиеш така и да, нали, да умреш. Кулминацията, която е накрая, която е преди последния припев, това, което става някакъв хаос в самата песен и смяната на кадрите, общо взето много ми правят впечатление такива неща и много ми харесват. Текста, поздравявам текстописците за текста, наистина е брутален текст и наистина ако всъщност на никой не пожелавам да може да се свърже към този текст и не пожелавам на никой да го разбира този текст, защото е, ако го разбираш, значи си преживявал много, много лоши неща. Колко давам една солидна деветка на този проект. Много, много добре, много са се постарали и се радвам, че Оцко позволява на Лорена
да разнообразява и да не работи само с него. Това отчитам като плюс в Hitmixx, защото той беше позволил на Лорена да работи с Пашев, мисля. Ето сега с Деян, тя май е работила и с Ганев. Общо взето, радвам се, че Отско им позволява на някой поне, на знаковите, които знае, че ще се справят и се справят, позволява да ходят при и при други композитори, освен него. И общо взето това е. Благодаря ви, че гледахте реакцията. Ако ви е харесало, може да дадете палец нагоре. Ако не, палец надолу и в коментарите. Благодаря ви, че гледахте. Чао и до следващия път.